Искаш ли повече енергия, по-силен имунитет и по-добро храносмилане, без лекарства и без добавки с неясен происход? Ако да, остани до края на видео. И решението е натуралната напитка Алоe Vera, 99,7% натурално извлечено от листата на алоето. Това е грижа отвътре навън. Започни още днес и усети разлика. И това не е поредната здравословна мода. Това е решението. Това е навик. Ежедневна грижа за твоето тяло. Подкрепи го и го чуй, когато то говори. Глътка алоe всеки ден. Това е навик, това е избор, това е по-добро здраве. Алоето намалява възпаленията вътре в организма, подобрява чревната флора, чисти нашите токсини, дава ни тонус и енергия. Последвай ме за още полезни видеа. Аз съм Латинка Демирева, скенер и бахов терапевт и консултант по здраве. Нека бъдем здрави всеки ден. Последвай ме.